Спри да се тревожиш за бъдещето. И без това няма да го измислиш. Ето какво да правиш вместо това. Здрасти, аз съм Симона, хипнотерапевт и терапевт, който ти помага да си чувстваш всичките емоции, особено онези, с които не ти се занимава. Тревожността е състояние, при което си мислим, че нещо много опасно ще се случи в някакъв бъдещ момент. И ние не знаем какво ще е това много опасно нещо, но знаем, че то ще има големи последствия за нас. Нито знаем в кой момент ще се случи, но вярваме, че момента ще бъде изключително неподходящ. Истината е, че ние наистина не знаем какво ще се случи в бъдещето. Често справянето с тревожността е развиването на едно цялостно ново разбиране за това как функционират мислите ни и развиването на едно тотално ново умение, което е свързано с способността ти да избираш какво да мислиш. Ако имаш нужда от помощ, за да разбереш и да се справиш с тревожността си пълноценно, в сайта ми loverself.life ще откриеш безплатни ресурси и начини да започнем работа заедно.